какъв ще бъде трафика, сега да разберем какъв е проблем на климатиците и здравето от доктор Германия. Докторе, добро утро! Голям отпуск му ударих иначе. Нали? А иначе, краткото застудяване, което беше, вече свърши и си почнаха отново горещините. И ще продължат до средата на другата седмица. Почнахме си мислим отново за климатици, понеже разни приятели, познати непрекъснато ме питат полезен ли е, вреден ли е климатика. Реших малко по-подредено да кажа мнението на съвременната медицина по въпрос. Аз ще кажа от моя гледна точка, защото съм го изпитал на гърба си, накарам колата ми на климатик, плюс това и в нас напускам, защото запушва носа и много лесно настивам. Особено с тези разлики температурни. Ти си перфектният водещ за здравно предаване, защото си знаеш, си подготвен винаги. Ти не пиеш кафе, не ползваш климатик, спортуваш, нямаш наднормено тегло. Изобщо е по-лесно с тебе. Но както и да се върнем на плюсовете и минусите, значи все пак климатиците си имат сериозни плюсове да почна. Първо, ако един шофьор шофира в една кола и му е комфортно и приятно с климатик, а не съсипан от джегата и от горещината, той допуска по-малко грешки на пътя. И съответно, по този начин климатика в колата спасява човешки животи, защото шофьорът е в по-добра кондиция да кара по-добре. Освен това, когато примерно на едно место има климатик, рискът хора да получат топлинен удар или нещо такова през голямите горещини също намалява. Така че климатика в ред случаи спасява човешки животи и затова си има своето място. Това е едното полезно нещо. Това измисля, значи има плюс. Другото полезно нещо е, че те в него има филтри, които идеалният вариант трябва да се поддържат и тези филтри спират част от алергените. Има хора, които са алергични към неща, хвърчащи във въздуха, видими и невидими. Например, към полени. Филтрите на климатика спират тези вещества, хвърчащи във въздуха и хората с алергии са малко по-добре зад тези филтри, отколкото ако ги няма. Така че климатика си има своите ползи. Особено в сериозните операционни по света, в момента се ползват специални климатици за специални филтри, които задържат голяма част от бактериите. И по този начин вътре в операционната въздуха е много по-чист, по-стерилен, по-малко заразен, отколкото би бил без тези климатици. Така че полза, че си има. Обаче лошото е, че има и вреда. Ние знаем, че в офис градите, в които има климатик, там служителите по-често ползват болнични, отколкото чиновниците, примерно, които работят в офис сгради, в които няма климатик. Само климатик има виновен, да? Не е само климатика, но сравняваме две офис сгради, едни и същи чиновници, една и съща работа, едните с климатик, другите без. Тия с климатик по-често в хода на годината ползват болнични и по-често тези болнични са за уши, нос, гърло проблеми. Така че уши, нос, гърло проблемите зад климатик зачестяват, отколкото когато го няма. Една от многото причини те да зачестят е, че влизането от топлото навън в студеното вътре при климатика е някакъв стрес за организма. И колкото е по-голяма тая разлика, толкова е по-голям този стрес. Този стрес, тази температурна разлика разболява и затова, както по-нататък ще кажем, тя трябва да се регулира, тази температурна разлика да не е толкова голяма. Така че това е едно от нещата, които пречи климатика. Има вид бактерии, които могат да се размножават вътре в климатиците. И ако климатика не се поддържа добре, ако не му се сменят и почистват редовно филтрите, има опасност в него да се развъдат бактерии. И по такъв начин климатика да заразява всички, които са влезли в това помещение. Примерно има една много често смъртоносна бактерия, нарича се легионела пневмония, която се въди точно вътре в климатиците. Тя е известна от един конгрес на легионерите, дето половината конгрес се е разболял, четвърт от конгреса умрял, защото в хотела, в който били настанени, имала такава легионела пневмония вътре в климатика. Затова климатиците трябва да се поддържат. Климатика върти един и същ въздух. На практика, ако примерно в една болница ти имаш един болен с пневмония и който храчи и отделя инфекция, имаш недобре поддържан климатик в същата болнична стая, тя завърта този въздух през всички останали болни. И честито за останалите. Честито за останалите. Затова проблемът не е да си купиш климатик или да си сложиш климатик в болница. Проблемът е да го поддържаш. Редовно да му сменяш филтрите, включително антибактериалните филтри и той да си има сервис, този сервис да си го гледа. Това е важно. Това не е номер само един път да купиш климатик и нататък е шапка на тояга и да не го поглеждаш какво става с него. Освен това, на местото, където духа климатика, примерно не знам на тебе къде и как ти духа, на местото в случая, на местото, на което пада струята, студената струя въздух, там има опасност да възникне неврит, миозит. Как обичаме да казваме, схващаш се. Например. Я кръста. Правилно.
Поради тая причина за всяко нещо, включително и за климатиците, на този свят трябва да знаеш как да го ползваш. Значи първа точка климатика, когато можеш без него, по-добре карай без него. Примерно, разумно е колата да я паркираш на сянка, малкото стъкло да е към слънцето, да използваш сенник, като тръгнеш да отвориш прозорците, да се смени въздуха вътре, пък чак в крайна случай да включваш климатика. У дома също, вечният принцип, който винаги съм цитирал, че като ми е студено се завивам, като ми е топло си отварям прозореца. Когато мога да мина без климатик, гледам да мина без климатик. Има случаи, в които не можеш без климатик и го включваш. Така като го включиш, второто правило е, че разликата между външната температура и вътрешната не трябва да е огромна. Примерно 5-6 градуса са идеален вариант. Има в Щатите, има държавен федерален закон, който твърди, че забранява във всички държавни служби, които се издържат от данъкоплатците, климатика да се настройва на по-ниско от 78 градуса по Фаренхайт. 78 градуса по Фаренхайт, това е 25,5 градуса по Целзий. Това е почти невъзможно. Американският закон твърди, че ако в една държавна служба някой чиновник си настрои климатика под 25,5, това се случват някои неща. Първо, чиновник има по-голям риск, той самия се разболее и да ползва болничната сметка на държавата. Второ, този климатик по-голямата го плащат данъкоплатците. И данъкоплатците плащат повече, за да бъде чиновника по-болен. Поради тая причина там федералният закон твърди, че под 78 градуса по Фаренхайт не може в държавна служба климатика да се настройва. Добре, тук пример мога да ти дам. Да речем, като 40 градуса, на колко градуса трябва да настроим климатика? Примерно около 10 градуса разлика. 40 градуса е рядко навънка по нас, в интерес на истината. Ако тази седмица понеделник, да речем, беше доста задушно и беше някъде там. Добре, но... около 37-8 градуса. Направи го, айде в такива случаи го направи 10 градуса по-ниско. Като ги седи... Не трябва да се прекалява. Просто прекалената разлика от едното към другото те разболява, а не ти помага. Трябва да е по-хладно. И този климатик, примерно, ще го ползваш, когато е 40. Вечерта, като падне на 20, може спокойно да го изключиш и си отвориш прозорец. Тоест климатика да не е нон-стоп 24 часа. Да влезе малко и свежо въздух. Освен това, когато го трябва да се подбира местото, където ще седнеш, където ще легнеш или в колата, на къде ще сложиш да духа климатика. Значи разумното е климатика да не духа върху тебе на едно место. Разумното е, примерно, климатика в колата да го сложиш да духа, да речем, в краката, по пода, по стъклото, но не и върху тебе самия. Тоест студената струя да не бие върху теб самия. Една голяма проблема е, че някой като тръгне се качи в колата или като влезе в офиса, той е потен, да речем, отвънка и точно отива по тази струя и става... Точно казахме температурната разлика. Температурният стрес от топлото навън и студеното вътре, и тази разлика разболява и кара хората да ползват повече болнични за уши, нос, гърло проблеми. Така че, с две думи, климатиците са нещо хубаво, ползвайте си ги, но умерено първо, когато можете без тях, карайте без тях, да ги настройвате да са прекалено студени и не ги настройвайте да духат срещу вас и поддържайте редовно филтрите.